Днес навършвам 6, но мама няма да дойде. Тя е в рая. Вярвам, че Исус я е прегърнал там горе и е прошепнал: не се тревожи, аз ще се погрижа за нея. А тук долу баба ми помага. Облече ми розовата рокля, сложи тортата на чиния, усмихна ми се. Но аз чаках да чуя честит рожден ден от мама, да духнем свещичките заедно, да ме прегърне. Не стана. Но все още имам надежда, че любовта може да идва от най-неочаквани места. Може би днес от теб, от едно сърчице, от една дума, от една тиха молитва за едно дете, което не иска подарък, а само знак, че не е само. Ако четеш това, бъди този знак. И Бог ще прошепне отново: виж, малката е обичана.